Така, хайде. Клапата. Да. Да. Днес е събота. Хубаво е рожден ден на Стеф. Вчера да, Стеф. Е, ти как си, Влади? Я съм добре днес. My time to be real. О, да, между другото. Всичко е фейк, защото да се стига до социалните мрежи. Нали? Да, това е това. Това. Освен филтър. Е, ние сме супер не фейк. Хаштаг. Дали? Не знам, тук тече скрипта. Да. Никой не знае какво се случва зад кулисите. Да. Примерно миналия път, дали това е бил платен актьор. Абсолютно. Абсолютно. Да, може и да бил. Може би. Но беше яко тогава. Това, че се получи, хареса ми как се получи. Влезе в най-правилния момент. Абсолютно. Ма беше много фрапантно. Много фрапантно. Аз се сплаших гадски много. И след това, като гледах, нали, тая част на епизода, и съм така, ние сме като някакви малки момиченце, които просто не знаят кое не се случва. А ти супер зачаровано ми казваш, Габи. Като се скрих за тебе, после ми казваш... После като ми казваш, примерно... Аз ти казвам, че предпочитам да видя кой ще е преди да интерактува с него и ти казваш, хайде да убием мен първо. Габи. Ма ти мога да се скръзат мене. Да. Ще би бутнеш към него и... Не, нямаше шага. По-лошо, да, по-лошо е да оцелееш. Ако трябва да съм честна, от всички хора, които съм гледала, най-лошото нещо е да бъдеш последния оцелял. Гледаш ли The Walking Dead? Да. Та седмица си за последния епизод. Еми супер, аз още не съм изгледала последния сезон. Последното е много. В смисъл, човек. Оставила съм го, може би чак като свършиш го. Ами много е тъп. Аз дори не знам дали е worth it да се гледа. Worth it, защото хубаво си инвестна. Хубаво е да го приключиш, защото много си инвестнал в това. И плюс това, за мен Walking Dead е добър сериал, каквото да си говоря. Не е последния. След като умря, първо Глен като умря. О, супер, тогава много, беше много гадно. После като Карл умря, което за мен беше супер излишно, и накрая вече като Рик се махна. Ами, то нали знаеш как става в дългите сериали? Махат актьорите не защото това е написано на скрипт преди това, ами просто защото в момента, например, актьор иска да прави нещо друго или хората не го харесват толкова и просто веднага го махат и замислят някаква тъпа смърт. И... Филма е, че те просто след Рик се махнаха и Мишон. Ох, това е... И се опитаха да направят Дарио да е главния персонаж, ама той е supporting актер. В смисъл, буквално ролята му е supporting. Добре, че аз много го харесвам. И аз го харесвам, ама той не говори, той сам... Да, той повече актва. В смисъл, той има повече присъствие. Присъствие, да, абсолютно. Но не може да кери сам сериала. Ниган се справя много добре. Ох, Ниган е най... Да. Секси човека на света. И между другото, аз наскоро попаднах в Инстаграм на неговия профил с жена 18-ката двойка. И правят такава, имат си бранд за алкохол. Имат и ферма, те живеят на ферма. Ох, страхотни са. Много секс. Мечтата ми. Много секс. Да. Ясно. Да. Доста често, даже всеки път гледаме The Walking Dead, съм такава. Ох, много секи двамата с жена, това повтарям на фов. Само за това. Не, и нея да я бяха включили. Тя участва. Така ли? В един епизод. Аз не знам. Има един епизод, където дават баксторито на Ниган. Все едно, точно като е почнал зомби апокалипсиса. И всъщност той, жена му е жена му. А, жена му е жена. Да, тя умира от рак. А тя принципно каква е? Като, смисъл, като професия. Актриса ли е? Да, тя играе в One Tree Hill. Ми гледала съм Луман като много, да, но въобще не помня, че тя е била там. Да, тя е главната. Тя е с Чад Майкъл Мъри. Страхотно. Значи ще погледна. Да видя, да е. Просто ми е интересно. Еми това One Tree Hill, ако не си на 13... Няма много смисъл. Аз си бях голяма фенка. Ей, Orange County. One Tree Hill е по-добро. Аз съм гледала части от него и от Orange County. Малко ми се умешват понякога. Като чели. Ами те са много някакви майса на един нетворк. И те може Gilmore Girls. Ой, Gilmore. Аз не съм гледала. Аз също. В смисъл, гледала съм първите 2-3 епизода, но да. Спрях нещо. Трябва да си на кеф за такива точно сериали. Малко са по... Има и
лигави и комедия и някакси се мешват. Ма сега излиза това с Wednesday Addams. Аз съм много развълнувана. Аз съм много развълнувана за другата седмица. Да, да. Аз съм много голям фен и на актрисата. А сега излизат и много готини неща. В смисъл Bones and All с Timothy. Много. Мислих даже да предложа за следващия път. Добре. Да но излезна. И да меню. Ние, мисля, че гледахме трейлера, когато бяхме на кино, но не съм сигурна. Може, не помня. Да, той е Ана Тейлор Джой. А, гледахме, да. Ало, да, този филм изглежда много як и излезнал. Мисля, в момента по гледната. Аз това си мисля, добре, защото изглежда много добър. Да. Така не, за днеска ще говорим за Гранд Будапешт Хотел. И как се казва? See how they run. Да. Бяхме гледали реално и как се казваше? Гледахме... Don't worry, darling. Но тъй като не знаехме точно с какво да го свържем и го оставихме за по-нататък, може би с някой друг филм да го обсъждаме, защото е... Не знам какви са чувствата ми към този филм. Може би пак, ако го изгледам. На мен също не ми допадна толкова. Хари Стайл се хайпа на цялото нещо, според мен. И... Не знам. Не бих казала, че... Случваха се някакви неща и нямаше... Просто се случваха. Примерно тя видя самолета, че пада. Отида да види какво става и всичко приключи там. Не ни казаха какъв е този самолет. Откъде го видя... В смисъл, просто от нищото и го зарязах там. Да, аз си мисля, че не е от най-добрите филми, които съм гледала последно време. Но не за сигурност. Между тези, да, които гледах. Не, ясно. Така че, даже този, който гледахме сега, See How They Run, ми се стори интересен. В смисъл... Да, беше... Точно както си казахме и когато го изгледахме, по-скоро гледаш го веднъж и след това повече не го гледаш. Мисля, това е от тези филми, които не се връщаш да го гледаш. Няма и смисъл да се върнеш да гледаш такъв филм, като вече знаеш развръзката, знаеш края, тъй като нали, той е криминална комедия, така да го нарека. Murder Mystery. Да, Murder Mystery. Да, нещо такова. Комедия. Да. И, нали... Като вече знаеш края на такова нещо, после какво да го гледаш отново, да. Ми, той цялостно беше, ние си говорихме това, като го взехме, супер family friendly. Смисъл, да, някакъв... той да дойдеш със семейството си да го гледаш. Да, ама, в смисъл, окей беше, но не мога да кажа, че е някакъв филм, който е revolutionary. Не, той много прилича на Knives Out, ако си гледала. Прилича на Murder on the Orient Express. Абсолютно, да. Точно, в смисъл по роман, не по роман, но е много експайранет от нали, Агата Кристи. Да. Той историята се развива заради тази постановка, което е по реален случай, че тази постановка е най-играната в света, 60 години и нещо такова. И общо взето, нали, заради това се развива цялото действие покрай тази постановка. И просто една част от цялото нещо. Да. Ама... беше забавен, частите, в които трябваше да е забавен, според мен беше окей. Особено Сърша, така ли се казваше? Тя е Сър... Сърша аз... Ронан. Ронан, да. Тя беше много добра. Тя е страхотна. Да. Аз много харесвам нея и според мен много добре си пазнаха с детектива, като нали, цялостното им игране. И... Имаше много забавен диалог от време на време, който се получаваше. С хай командър, хай... Вече не помня, детектив. Да. Абе, по 5 пъти си повтаряха едно и също. Да, thank you, нещо си. Да, да, това беше добре измислено. Като цяло, актьорите бяха добри. Да. Участваше и Броуди, този Адам. Не Адам... Броуди. Броуди, който играе в Пианиста и всъщност и в Гранд Будапешт Хотел също играе.
за това. Много общо имат тези два филма, не само от актьорите, но и което забелязахме. И аз много се обърках, че това е филм на Уес Андерсън. Точно заради... Ти ме пита даже, да, докато бяхме там аз. И си викам, абе, това е супер много прилича. Не е толкова, нали... Перфектно. Перфектно направено, защото просто Уес Андерсън е на нива. Неговия филм просто не може да го сравниш с този, но тъй като цветовете и вайба, който има, много се доближават. И си мислих, че е нещо такова извадено от него. Да. Нали, или той по някакъв начин е участвал. Но аз гледах и за режисьора, който се казва Том Джордж. Мисля, че той не... това му е първия филм, който доста прави. Доста добре за първи филм. Много добре, да. И е добре заснет всичко. Общото е доста добре направено като за първ филм. Но е доста изкопирано, според мен, конкретно от Игра на Будапешта. Всякъде, да. Да. Много, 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 много. И с този нали, глас зад кадър, който е... Се, но... на, да, разказвача. Да, на разказвача. Това е много... Също и актьорите, човек. Актьорите. Аз точно за това се обърках, защото той използва тези актьори. Същите. Същите актьори. И в дори, нали, в, как се казваше, The French Dispatch. Mm-hmm. И също използва някой от тях. И, много, и просто да. Долго се умешва. И за това си казвам, бе, това си е Уес Андерсън някъде там. И явно... Но няма лошо, според мен, да копираш нещо, което е много добро, поне в началото, докато си намериш, нали, твоя начин да го правиш. Защото явно му се е получил, добре му се е получил. Не е нещо, което да кажеш гадно е, не става за гледане или, нали, изглежда зле. Просто е имитация. И точно това е, че е добра имитация. Добра е, ама пак е имитация. Да. В смисъл, просто гледаш го и сега като го се сетиш за този филм, аз, нали, да, помниш самия филм, обаче по някакъв начин го свързваш с филма, на който ти напомня. Което според мен не трябва да е така. Мисля, примерно, сега като се сещаш за него, не се ли сещаш автоматично и за The Grand Budapest Hotel? Точно, аз затова и ние го свързахме, да. И просто са много близки. И даже едно ревю гледах в YouTube, което започна буквално така, че това е някакъв вид low quality Уес Андерсън. Да. Ами, да, мога да се съгласа. Да. Гадно, ама мога да се съгласа. Да, историята е всъщност забавна и интересна. Нали, от време на време ти пускат точно някакви такива да се хванеш за нещо, да. И да ти стане по-интересно. И накрая си разкриват. Сега няма да казваме нищо, но... Да, защото накрая се обръщат. Но интересно е да го гледаш някоя вечер, е така просто, ако се чудиш какво да гледаш и искаш нещо неангажиращо и нещо, което да не следиш толкова много. Ами да, обаче мене... има 10 други такива филма, които има, можеш да изгледаш. Да. Но ако си изгледал всички... Да, това, ако си това, много фен на Мърдър Мистери. Ако точно си фен на такива филми, това е още един филм, който можеш да добавиш, нали, в своя списък. Мисля, че опитаха се... Смисъл... Не знам, не мога да оправдая решението им да направят Мърдър Мистери. Все едно. Точно сега е. Еми, просто, не че точно сега, ама просто е правено толкова много пъти и беше абсолютно като по учебник Murder Mystery. Да, сякаш да се научиш как да го правиш. Все едно, да? Едно някакъв проект имаш в университета, направи Murder Mystery. Това и той просто е взел всичко, което е възможно за такъв тип филм и го е набутал. Да, единственото... Не знам даже. В смисъл, просто си беше Murder Mystery. Което няма лошо, просто някакси е правилно вече хиляда пъти. Няма нищо оригинално, да. Няма щипка от това да седиш на края на стола си и да гледаш така с различен. Да си кажеш, сега ще го препоръчам на някой този филм да го гледа. По-скоро са разчитали. Аз бях така с най-взаут, всъщност. На мен много ми хареса този филм. И то от тези Murder Mysteries, които препоръчвам, нали, за Ориент Експрес, не е как толкова, да. То даже има второ, нали, или не? Не знам, всъщност, не има второ. С Джонни Деппе. Да, но не ми ясно. Не ме грабна. Точно. Тъй като цяло, това ще кажа, че и Murder on the Orient Express и как беше, See How They Run? Да. Супер много разчитат на все едно това кадрите да са красиви, да са добре сетнати, актьорите, че са доста известни. Това е все едно. Ето е нещо, което да върви по кината.
И да... Да, точно. Просто е еднодневка. Еднодневка е, абсолютно еднодневка. В смисъл, може би след една година, като ме питаш за какво беше този филм, може да не се сетя. И със сигурност няма след, като примерно The Shining, след 30 години някой да седи да го гледа и да обясня колко е добър. Ей, не мисля, че и това е целта на такива филми. Смисъл, особено на този тип, те не ги правят за това. Просто ги правят за... За пари. За пари. Доста. Колко се сипахме този човек. Това е първият филм. Не, това... Ние не сме кажа нищо. В смисъл, много добре е направен филм. Просто е много зле. Едновременността. Мисля, просто е нищо. Гледаш нещо. Не, просто е неоригинално. Единствено това е, че не е оригинално. Иначе всичко друго, според мен, си е на ниво. За мен, да, да, за мен да. Филма е окей. Okay. И щом го бъркваш с Уес Андерсън, за мен това значи, това е си е комплимент до някаква степен. Може да би направиш. Не е виновен толкова режисьора, колкото човек, който е писал скрипта. Защото то там лакваше реално. В смисъл, иначе самите актьори се справиха супер, режисьора се е справил супер, защото наистина от режисьорска гледна точка изглежда невероятно, ама то, който е написал скрипта и този, който му е казал окей, правим го, те са виновни. Ти го наглеби. Ами, не знам и това доколко. В смисъл, според мен режисьора до голяма степен, нали, е то, който кара филма така да изглежда. Защото това е неговата гледна точка над нещата, как да бъде създаден един филм. Нали. Докато вече райтера на скрипта, той просто ти дава това нещо, ти го възпроизвеждаш. Да, да, ама точно това казвам, че той реално режисьор го е възпроизвел по най-добрия възможен начин. Просто ами, сценария е много край, зле. Край. Да. Е, имаше забавни моменти. Имаше забавни моменти. Пукаше ли ти за героите, примерно? Не, никой не го усетих. Близък дори детектива, който трябва да му е най-създаден на така... Нали, има арка, да се почувстваш... Нали? Да. Да, близък до този човек, да се почувстваш заинтересован. Не ти вдъхва много доверие, не му вярваш особено. Не ти пука за него. Не ти пука за никой. Ако умре, той няма да ми пука. В смисъл, дори накрая, дето за малко, нали, уж някой да умре, там пак... Не ми пукаш. Ти ми пукаш за никой. Наистина да. Не ми пукаш за никой. Нямаше никой персонаж, който да ми е симпатичен до такава степен, че нали, да пусна сълза накрая, ако някой... Единственият персонаж, който ми беше симпатичен, беше... Броуди, който умря в първите 30 да. Секунди. Ето, много бързо си замина. Аз много се разочаровах, да. Си викам. Е, аз нали, много го харесвам. Той ще си играе тук. Супер, ще го гледам, се наслаждавам. Не, бам, веднага го разкараха. Това е много добър. Много, да. И в, той в Гранд Будапешт Хотел всъщност не участваше толкова много. Да, много голяма загуба за двата филма. Да. Въпреки, че там имаш, нали, в Будапеща на хотел, имаш много добри актьори също, които получават доста значимо внимание. Как се казваш пич, който играе Волдемор? Волдемор? Да. Ох, този, който е Густав, който играе в това. Той е... Значи... Извинявай, ще прекъсвам, ама не мога да разбера как е... Говоря за самия актьор, как е възможно да играеш някакъв персонаж, който е 90% CGI, смисъл, той е Волдемор. Ето, но така... И в следващия момент просто го, дори да не знаеш, че това е актьора, който играе Волдемор, просто като го видиш и знаеш, че е той. Да. Е, това е заради очите. Според мен много играе това. Просто погледа, очите. Да, това е страхотен. Просто като Густав, нали, в Гранд Хотел Будапешт, обратното. Да. Така да е. Това ми е любимия персонаж. И си мисля, даже, че ми е любимия персонаж от филм като цяло, защото е страхотен. В смисъл, той е такъв един... много възпитан, много симпатичен на всички и то не е по гаден начин, не да ти стане досаден или нещо такова. Просто самият му персонаж е написан толкова добре, че чак искаш да си му приятел, разбираш се. Да, харизматичен е. Да, абсолютно адски харизматичен и нали, това, че
я има тая мания с старите жени, руси, нали, много е ниди и също време е толкова добър към всички. Просто става един такъв сладичък. И отношението му към хотела и към персонажа и към, нали, лоби боя, нали, Зиро, просто е някаква душичка. И след това в призена. Да, когато бяха в затвора, също беше такъв много мил с всички затворници. И не е по-лошо да кажа за този персонаж. Да. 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 Да, може да кажеш обаче, че използва стари жени, за да им вземе парите. Ами да, мен ми харесва. Не, харесва ми отношението, защото той хубаво ги използва, но го прави по такъв начин, че да им достави удоволствие. Така е, просто... Аз нямам нищо против персонажа, просто казвам, аз така го защитявам яростно, че... От другата гледна точка, нали, можеш да кажеш, че пък ги използва за кинти. Да. Кинти. Ето, малко ли много, за какво си с стари жени... Питах се преди малко, си мислех, примерно коя сцена от Гранд Будапешт хотел ми е направила някакво супер голямо впечатление. Не мога да сета за така, защото те всичките са един път. Там са картини. В смисъл ти, тоя филм е направен като... Като постановка в театъра. Точно. Човек е следно за декор. Аз си мисля колко трудно и колко време изисква това да е толкова прецизно направено, че всяка една сцена на пауза сложи ли, тя става отделна картина. Представи си колко пъти са ги преснимали всяка сцена, mm-hmm. за да е перфектно, защото те застават винаги на един определен спот. Точно. Което... Имаш точка на бране, ти трябва. И това с... има адски ново движение в този филм. В смисъл, това търчение навсякъде, ходенето и това също колко репетиции са, за да е точно където трябва. Точно когато трябва и абсолютно рецитирано ми изглежда. Да. Но това с движението просто ме сипа, те постоянно тичаха или правиха тичаха нещо. Много, наистина. Да. И някакси дори като тичаха, не се чувстваш, се не оттичат наистина. Да, някакво да. Се не оттичат на място е. Просто камерата е супер стеди през цялото време. Няма никакво движение. И сменя просто кадрите, иначе няма никакво движение точно на камерата, което е интересно. Много ме кефи. Именно ми много ме кефи. Но това си е точно негов стил. И всичко това центрирано. Да, перфектната си мета. Да. Абсолютно сета е страхотен. Въпреки че едох, че някакви хора примерно не се кефат на това. Че е супер центрирано и... А то не е като цяло за създаването на кино, нали, на филми, не е окей да създаваш такава симетрия. Защото не е реалистично. Да, не е реалистично. Но тук не говорим, това си е определен смисъл, това си е режисьорски поглед. А и той гради някакъв измислен свят. Да, това си мислех през цялото време, как този свят е толкова реален там и ти знаеш, че съществува обаче много го изгражда той самия. Абсолютно. Той си буквално гради друг свят. Мен точно, нали, за измисления свят, който прави, ми харесва как всичко... В смисъл, след като разбереш, че тоя хотел е всъщност един направен, как се казва, от хартия и... Макет, да. Макет сниман. Много интересно, като го гледаш след това филма, като знаеш това и всеки такъв кадър, който е на хотела си. А това е супер мъничко, всъщност. Да. Нали? Всяко нещо е така. Яко, може ли да го направиш CGI? Може. Яко е, че е избрал да го направи на макет. Макет, точно. И всъщност е снимал в Европа. Защото тия неща, които... Нали, гледки и така нататък. Така не можеш според мен в Америка да е... В Тексас. И то в Германия, нали, е повече сниман този филм. А това накрая, реално, страда с нацията, нали? Да. Нали? Да. Ма я кога не са сложили свастиката? Ама точно, защото е от света му. Да. Мисля, няма нищо... И разбираш пак какво е. Да. Защото примерно в... Дори в Inglourious Basterds, като гледахме, си бяха сложили свастиките. Точно. А тук ги нямаш. Тук не. Обаче толкова много при смисъл, то си беше ясно. Естетиката беше същата. Естетиката е същата. Но беше реално супер яко, че не е сложил свастиките. Mm-hmm. Да, си измислил своя знак. Да. Да. Mm-hmm. Но коя сцена така най-ново те впечатли?
Защото аз имам една любима. Даже две са. Даже две, които за мен това много ми харесаха. Може би... Не знам, кажи първо ти. Еми, аз харесвам когато са, бяха в затвора и нали, за да вкарат тези инструменти, с които... И те използваха тези тортичките. Да. И нали, тази сцена, където минаваха и режеха, например, всяко нещо, което получават, за да влезнем в затвора. Да. Обаче отвориха кутията с тортичките. Гадно. Така ли? Не беше? И им стана гадно и, да срежат. Да, смисъл точно, защото е толкова красива. И просто я... И това много ми хареса, че са толкова красиви, че дори не искат да ги развалят. Да. Другата. Да, това е едната. А другата е лицето на Агата, когато бяха на тази като, нали... със светлините. Да, със светлините. В близък план, адски няколко там секунди, просто лицето на Агата, как се променят светлините и очите. Да, нали? Това като го казвам, е изниква супер ясно в главата. Много красиво. Просто от до и каста много добре. Аз знам, че са имали много големи затруднения при избирането на, нали, Лоби Бой, защото според мен много държи то половината филм е той. И е много важно. Мисля, че си го казвам много добре. Много, да. Много чудесен е. И с мустачето как се рисуваше. Ох, да, много сладък. И как иска да прилича просто на другите, защото с това мустач. Да. Другото интересно, не знам дали забеляза за рейшото, което че, като, да. Са различни, нали? Да. Спрямо годините, в този филм, което е... Добре измислено. И пак може да кажем, че беше нещо като чаптъри. Имаше чаптъри. Да. По твоята... Да, да. Е, знаме, Уес Андерсън тук. Аз през цялото време си мислех колко е литературен този филм. Защото имаш такива... Нали, реплики, които са... Той каза, еди какво си, смисъл. След като той го казва, еди какво си. Буквално се научетеш в книгата какво пише. Той всъщност е книга. Да. Това, което се случва. Нали, история от книга. И с кефи ме как като накрая вече, нали, се едно стария Лоби Бой приключва да разказва историята и трябва да се качва нагоре и той му казва, идваше, нали, той казва такъв, не. Ще поостана и седна и спуша една цигара. Съедно да го смели това цялото, което му разказва. Представяш се една вечер някой така да ти разкаже целият си живот и ти да си на това място, където всичко се е случило, да ти разкажеш такова интересно нещо. Аз също ще напиша книга. Се възползвам от това. Ако някой има интересни истории. Ще ме добързи да я напиша, ама ще си кажа, леле, бих написала книга. И до там ще приключи всичко. Един войс запис, просто. И ще разкажа първо на някой. Леле, по-фулко знаеш какво стана. Сега ще ти прати, слушай. Мен това ми харесва на киното, че винаги можеш от нещо да вземеш и да го превърнеш свое. Мисъл, без да го копираш, просто да се изпарнеш това толкова много и да вкараш части от него. Да. Така че да стане интересно за гледане, защото някои неща може да са много интересни да ги разказваш, обаче да не ги направиш интересни след това. Да, така е. Uh-huh. Еко беше там с престрелките. Просто от нищото извърши имаше престрелка. Да, всички. А те ще от нацитата, нали? Там всички носят оръжие и всички чуват ли? Нали? Ако ще стреля, пам-пам. Да, всичко. Започнаха да се стрелят. Оф. И той просто беше Агата. Много интересно. Да, и Милия през всичко мина. И да, най-тъжната част е, че общето, той е самотник накрая. Да, много гадно. И двамата са. И това, което говорихме за привързаността към актьорите, нали, към самите герои, това го има тук много добре изградено. Особено към Густав. Да. Мале, знаех, да. И към Зиро, защото и той е буквално 50%. Да. Густав и Зиро заедно правят този филм. Е, да. Да. През цялото време. Но много добре. Как би ги рейтнала? Ми, аз бих дала на See How They Run
6. Бих дала 6. На Гранд Будапешт хотел 8. И 8 и 5. Това бих дала с ти. Ми, на Си Халдерън може би аз бих дала 5-6. Гранд Будапешт хотел може би 9. Да. Добро, добро решение. Даже и 10 бих му дала. Много ми харесва, реално. На мен много ми харесва. Много е комфортинг такъв да си обрежда. Даже би го гледала сега, като се вали сняг. И... Е, то е на сняг. Аз първи път се обрежда. Има филми, които заради времето много се променят като цяло. Не, просто представях всичко е бяло около тебе, защото е сняг и той е някакъв супер розов. Та е на големия телевизор, като го гледаш. Не, е много... Такова визуално е някакво изживяване, mm-hmm. да гледаш. Пошли гледаме следващия път. Ами, дай да пробваме с The Menu. Mm-hmm. И може нещо са на Taylor Joy още да гледаме. Или да, това е супер okay, според мен. Ако излезне бонус е ново до тогава, предлагам и него. В смисъл, защото просто е много различен този филм. Толкова е различен от всичко останало. И много ми е интересно да го видим. Добре, значи с сега казвам. И сега долу, да. Такива различни филми са и The Menu, и Bones and All са доста различни като истории. Да. Значи за сега казвам на The Menu, и ако е излязъл в него, да. Не е някой друг. Ще... Някой друг изненадва. Да. Да. Добре. Какво спирам? Ако събота спра. Събота?